Така, здравейте хора, добре дошли в новото видео в канала. В това видео ще се опитваме да познаваме футболистите посредством техните трансфери. Футболен квиз. Преди да започнем, ударете по един палец нагоре, абонирайте за моя канал, ако също не сте го направили, и нека да започнем с същинската част на видеото. Така, нека да видим. Ето го и първият футболист. Първият футболист е Габриел Жезус. Трябва да е Габриел Жезус. Палмейрас, Манчестър Сити, Арсенал. Точно така. След него имаме Шалке, Манчестър Сити, Байер Мюнхен. Това е Лерой Сане. Точно така. След това имаме, това би трябвало да е Жуелентън. Няма кой друг да е. Точно така. Това трябва да е Маркъс Тюрам. Шугингъм, Борусия Мюнхен, Бойда, Хинтер. Да, точно така. Това пък е абсолютно лесно. Това е Джуд Белингъм. Точно така. 5 от 5 сме за сега идеално. От горната част ще има изписано какъв ни е резултата. Това трябва да е Доминик Сабослай. Точно така. Не е нужно да казвам, но поне ще го кажа, не съм гледал видеото преди това. Това трябва да е Адриан Рабио. Да бъда напълно честен, наистина не съм гледал това видео. Това трябва да е Мениан. Майк Мениан. Не съм сигурен. Да, Майк Мениан, точно така. Расенко, Валенсия, Расенко, Удинезе, Атлетико Мадрид, Родриго де Пол. Разбира се. Дали ще направим 10 от 10. Копенхаген, Штутград, Аталанта, Манчестър Юнайтед, Расмус Хойлунд. 10 от 10. Обаче тук това е много интересно. Тук ме хванаха Окафор. Не. Опенда. Не съм сигурен дали е Луис Опенда. Това е Жоа Феликс. Няма кой друг просто да е. Не можахме да направим 100% актив. Няма да може да направим всъщност. Това е Марсел Розович. Да. Да, абсолютно. Тук имаме още един бразилец, Сантос, Лацио, Уест Хем, Порто, Лацио, Филип Андерсън. 13 от 14. Това е Ервин Кулсан. Дали съм прав? Разбира се, че съм прав. След това имаме Берт Лено, ако не се лъжа. Да, точно така, Берт Лено. След това имаме Родриго Ернандес Родри. Да. Много съм добър. Много съм добър. Тук имаме Парис Сен-Жермен, Ювентус, Байер Мюнхен, Кингсли Коман. Отново, разбира се. Само една грешка все още имаме. Това е Аталанта, Парма, Ювентус, Тотнам, Кулушевски. Да, разбира се.
Това също е лесен. Партизан, Фиорентина и Ювентус. Това е Душан Влахович. Да. Вече ако не се лъжа, отиваме накрая. Да, това е бонус. Това трябва да е Андре Онана. Да, няма да ни го даде кой е, но би трябвало да е Андре Онана. Така, хора, надявам се да ви изкефило. Ако е така, ударете един палец нагоре. Пишете в коментарите, ако искате все още такива куизове. Надявам се да ви изкефило. Аз бях Сашо и ще се видим, когато се видим. Чао!